добре, дошли в днешния клип. Само да превключа на първа. Изчакайте. Сега само да спърна къде да остава телефона. За малко ще. И хора, както и предизвикателството ми е бат Георги ми писа и ми написа предизвикателство, което ще бъде да правя поне 3 големи кръгчета. Добре, така. Сега, ето. Да. Сахур. Or ballerina cappuccino трала. Сега трябва обърна. Почти съм наканал. Мале! Това е предизвикателство, бе! Какъв бот я резерви в кола? Айде ще бъде едно. Това ще бъде видеото. Чао от мен.